Скъпи приятели, продължаваме след полунощ. Бабин ден е! Айде! Нов празник! Няма ли да свършва вече, бе, колеги? От Коледа сме се подкарали, бе, дома. Така, продължаваме напред. До 1 часа ще бъдем заедно. Музика вече не можем да избираме. От тук насетне, т.е. от преди малко, слушаме какво сте избрали до този момент. Сега ще чуем Хабиби. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Колеги, пускате ли радиатори у вас? Колко ви беше тока миналия месец? Нямате ток. Ясно, пак крадете. Супер! Много добре. А ние се убихме да плащаме тук белите хора. Поздрави много специално имаме за Георги и за Теодора, за Йоан, големия от Ямбол и малкия Йоан от Добрич. Живи и здрави! Ало! Ало, здрасти! Здрасти, здрасти! Искам да направя един поздрав за Джинко. За Динко или Джинко? За Джинко, Джинко. Джинко, откъде е Джинко? От Стара Загора за фирма Шами. А кой го поздравява Джинко? Слави Славов. Слави Славов. С песента най-добрата фирма. Тя мина, бе, Слави. Но крат ми избереш тогава, че по избор. Живи и здрави, ще го поздравим Джинко и тебе, Слави, на здраве. Чао. Чао, до чуване. Ало, добър вечер. Нило. Ало. Добър вечер. Добра да бъде, добра да бъде. Искам да поръчам на нас коментата, разкажи ми. Преди, може би около 2 минути казах, че всички песни са избрани до края на предаването. Добре, благодаря тогава. Няма ли да поздравите някого? Ами, поздравявам всички именици. А кой ги поздравява? Васила. Откъде Васила? От Кюстендил. Кюстендил? Да. И вие сте имала имен ден на 1 януари, нали? Да. Ами аз ви го честя тогава имения ден. Благодаря ви. Да сте ми живи и здрави и весела вечер. Ви желая всичко най-добро. Благодаря. Чао, до чуване, приятна вечер. Поздравяме и за Иван Димитров и компанията. Димитър ми се обади, който иска да го поздрави. Поздрави и за Джинко. Поздрави към Стара Загора. Слави ми се обади, на здраве. Поздравяме за Иван и за Тани и цялата компания. Поздрави и за Девид. Поздрави към Сливен. Поздрави и за Георги от Враца. Поздрави и за Плейбоя от Враца. Чакай, тук да запиша. Поздрави и за Иван и за Йоана, много специално. Много специални поздрави и за Иван, Йоана, за Перото, за Спиридон, за Тираджиите, за Покрайна и цялата компания. Марианчето ми се обади, която ги поздрави. Много специални поздрави и за Жанета, поздрави и за Стефан, поздрави към Велико Търново. Поздравяме и за бате Дени, за Димитър, за Райна, за Мите и за град Костенец и цялата компания. Поздрави и за Ангел 13-ката от Криводол. На здраве! Айде музика, връщаме след малко.